Здравейте, приятели, и добре дошли в канала ми Crazy Cycling Севков. Часът е 2 след полунощ и сега се насочваме към най-големият шлюз по река Дунав – Железни врати 1. Това всъщност е част от огромен комплекс между Сърбия и Румъния, известен като Джардап. Тук, освен че има електроцентрала, това място е много важно и за корабоплаването по Дунав. Самият шлюз е двоен, има две камери. Това означава, че могат да минават кораби и в двете посоки почти едновременно, без да се чака толкова много. За тези, които не са запознати, процесът е следния. Влиза се вътре в една огромна бетонна камера с размери, дължината на която е 310 метра, а широчината 34 метра. Вратите зад кораба се затварят и започва или пълнене, или изпускане на водата. Така нивото вътре се изравнява с това от другата страна. Разликата в височината хич не е малка. Над 30 метра разлика в денивелацията. И реално усещането е странно, защото корабът не се движи напред, а се движи надолу или нагоре. Целият този комплекс е строен през 70-те години и е бил огромен проект за времето си. Освен че прави Дунав по-лесен за плаване, тук се произвежда и много електричество, което се дели между двете държави Сърбия и Румъния. Преди да се построи това съоръжение, мястото тук е било много опасно за кораби. Имало е много силни течения и тесни скалисти участъци. Сега ще влезем вътре и ще видите как става самото преминаване. Целият процес отнема към 1 час и 30 минути. След като излязохме от шлюза, продължаваме по Дунав през едно от най-красивите дефилета – Джардап. Плаването става спокойно, а гледките още по-впечатляващи. Това е всичко от мен, приятели. Чао и до следващия път!